Fucking afternoon, you fucking anabolic cunts! Добър вечер, по-здрава нация! Вие сте с следобедната рубрика за брутално анаболно нацепване на Деян Илия Доктора. Днеска в нашето културно шоу ще ви обясня защо прекаляването с здравословна храна е вредно. Ако следите по-здрава нация от преди това и сте гледали всички предавания, знаете, че не съм привърженик на така нареченият if it fits your macros подход, или общото това е философия, свързана с храненето, че няма значение какъв е вида на калориите. Единственото, което има значение, е колко калории приемаме и колко калории гориме. Този тип мислене не прави разлика между различните хормонални отговори, които имат различните храни, примерно различния тип въглехидрат. За тях няма значение дали си набавяте 200 грама въглехидрат от кафяв ориз или от торта гарш. Така че много добре знаете, че не съм привърженик на тази идеология, защото много добре осъзнавам всеки хормонален отговор, който дава един вид храна спрямо от друг, и съм наясно, че калориите не са еднакви, така да се каже. Обаче, се натъкнах на един друг феномен. Понеже много хора, изключително често получавам въпроси по отношение на какво трябва да ям, какво трябва да не ям. И когато имам, разбира се, отговарям доколкото мога адекватно, макар че въпросите са прекалено общи и няма как да отговоря на нещо конкретно, понеже за това се изисква да познавам точният организъм на човека, което, разбира се, е платена услуга. Но чисто и просто, когато дам на някой съвет по отношение на това кои храни са за предпочитане, така наречените здравословни храни, които ни трябват. И същите хора след месеци ми сервират, че всъщност да, те ядат тези храни, обаче килограмите не спадат. Даже някои бяха качили. И като, нали, все пак питам, добре, за какви количества са на въпрос, колко сте яли от това и това, се оказва всъщност, че тези хора са надвишили, може би, предният си калориен прием и са го заместили с здравословни храни, което общо взето в крайна сметка няма никакъв смисъл. Значи, идеята е, че когато, например, си набавяме белтъчини и си ги набавяме, да кажем, от чисто пилешко филе, да, голяма част от тези калории, които приемаме, тъй като белтъчините имат, може би, най-висок праг на горене, т.е. голяма част от тях се изгарят при храносмилането, така да се каже. И така наистина най-трудно може да надъблееме с, да кажем, чисто месо. Даже много трудно, но в крайна сметка това, което се освоява, се освоява. И това, което не ни влезе в употреба, то не ни влиза в употреба и под някакъв начин се трансформира в запас. А запаса обикновено е мазнина. В случая при белтъчините е много по-труден процес, тъй като всичко, което не усвоиме, всичко, което не ни потрябва за възстановяване, чрез процеса гликонеогенеза се превръща в гликоген. Обаче на свое място този гликоген, знаете, ако не се изразходва, и нивата на гликоген са вече общо взето задоволени, така да се каже, по мускулатурата ни, всичко друго отива в мазнини. Така че в този ред на мисли, прекаленото много здравословна храна е вредна, защото в крайна сметка, макар че не съм привърженик, пак искам да поясня на тази идеология,
крайна сметка калориите имат значение. По-добре е да си набавяме калории от тези здравословни храни, но ако ядеме тонове здравословна храна, тя неизбежно ще се превърне в подкожна мазнина. Особено когато тялото ни е в така наречения dieting mode, или когато сме на диета, тогава особено ние сме, изпитваме глад и трябва горе-долу да се примириме с това чувство на глад, на отпадналост, дето се вика, без да страдаме, трудно се свалят мазнини, особено когато вече сме сравнително чисти и минеме на много нисък процент мазнини, тогава става още по-трудно. И какво се случва, когато някой си мисли, че нали, окей, това са здравословните храни, и, но почва да има проблеми с глада, нали, понеже на диета, понеже хаби повече калории, отколкото приема чрез храната. В крайна сметка той почва да замества вредните калории, които ял преди, с полезни. И като си набави достатъчно калории от полезните, ефекта горе-долу наподобява този на вредните. Така че, за да ви дам общи напътствия как да си конструирате сами диетата, ако не ви се дават пари някой да го направи за вас, почнете с това да разберете кой ви е, коя ви е калорийната поддръжка, така нареченият калориен прием, който поддържа сегашното ви тегло. Тоест, когато ядете тези храни, най-добре да са здравословни, вие седите на тези килограми и вашата цел е да сваляте тези килограми. Затова от този калориен прием вадите 200 калории. Или горе-долу това е едно нормално хранене. Изваждате ги тези калории и зависи вече от метаболизъм и много други фактори, но чисто просто ви го казвам, възможно е кратичко, да кажем за 2 седмици сваляте 2 килограма. Или 3, или 5, всеки е различен. Но този процес спира. Спирате да сваляте килограми. Защото, какво се случва? Вие сте свалили тези килограми и вече вашият калориен прием за килограмите, на които сте в момента, се е променило. Така че, другото, което трябва да направите е да манипулирате нещата не само с хранене, но и с тренировки. Тоест, вие ако правите, да кажем, 3 пъти кардио по 30 минути седмично, вместо да сваляте още от калориите ви, може просто да увличате кардиото, да направите още една, да добавите още една кардиосесия. И цялата цака е, общо взето, постепенно да увеличавате кардиото, да намалявате калориите до момента, в който вие влезете във формата, която искате. Разбира се, силовите тренировки са задължителни, защото когато отслабваме, ние се стремим да запазим максимално много мускулната маса. А за да запазим максимално много от нашата мускулна маса, това няма как да стане без да използваме нашите, познахте, мускули. Тоест, трябва да ги активираме по някакъв начин. Дали ще... С каквато искате тренировка, въпросът е да влиза често кръв в мускула, за да подаваме сигнали към мозък, че всъщност не, тези мускули ни трябват и не искаме да ги загубиме, така че тялото да се ориентира, да гори вместо нашата мускулатура, да се ориентира да гори мазнините, от които искаме да се избавиме. И това е сигнала, който подаваме към мозъка, когато тренираме силово. И тук вече наистина има роля за така наречените здравословни храни или висока протеинова диета с чисто месо, с полезните мазнини от полиненаситен на вид или бавни въглехидрати. Тогава се стремите колкото се може, по-голяма част от вашия калориен прием да е от тези здравословни храни. Не да ядете два пъти повече, отколкото сте яли преди в нездравословен вариант, да ядете същите калории, но в здравословни храни. Защото тогава те ще влязат в употреба. Вече не веднъж сме обсъждали какво означава да влизат в употреба тези неща. Въглехидратите ни трябват за едно нещо и то е да направим възможно най-оптималната силова тренировка. Т.е. въглехидратите трябва да са разположени около самата тренировка, ако ще ядем такива. Белтъчините ни трябват, както хиляди пъти сме казали, за възстановяване на мускулатурата. Но в това число, което
съм добавил неведнъж, са нужни и мазнините. Затова избираме тези полиненаситени, бързо своими мазнини, които ни влияят полезно на метаболизма, а не го забавят като животинските. Другото важно нещо, което би допринесло за ускоряване на вашият метаболизъм, е когато вече установите къде сте на калориен дефицит, включите силовите тренировки, включите кардиото, включите достатъчно бъртъчни, за да се възстановява мускулатурата ви. Когато всички тези фактори са на лице, другото нещо, което може да направите, за да ускорите вашият метаболизъм, е да разделите вашите хранения на колкото се може повече части. Защото всяко едно хранене активира метаболизма ви още повече. Тоест, ако изядете примерно 500 калории на едно хранене за целия ден, ще се отрази по-зле на метаболизма ви, отколкото да имате 5 хранения по 100 калории. А всичко друго за допълнителна стимулация на вашият мускулен растеж и допълнителен буст за вашето горене на мазнини може да намерите на сайта www.musclerazer.com. И да не пропускаме, разбира се, тъй като тези неща излизат скъпо, с моята отстъпка, с феноменалният код доктора 30, имате намаление на всички продукти от сайта с 30%. Както вече сте научили, 30 дни ще преподаваме само в YouTube, така че който се интересува, може да сподели моят по-здрав канал с неговите приятели, родини, баби, дядовци, всички, които искат да бъдат анаболни зверове 24/7. А за всичко останало знаете. Очаквайте връзка, една по-здрава връзка, out of nowhere.